Здравейте всички, аз съм Карна 8BG. Днес имам клип, като свиям в моето Хелуин. И така. Да. Абе, скъпа, кълъпваме. Те трябва да гледам нещо. И ще започнем с тази мистериозна влизалка. Не гледам са влизалка. Нека тръбичка. Бум-бум-бум. Някой ми дава пари, на някой нито една пара, как на брат ми, и на една даде 10 стотинки, друга 1 лев, не 20 стотинки, нали пък. Една ми даде 1 лев, друга жена също ми даде 1 лев и друга жена 50 стотинки. Вече сме събрали парите за молитва и не ще кажем на родителите ми да го поръчат, ама как да отворя тази труба. Ще скъсам. Какво има тук? Това, което и да е. Такава бомбона. Това. Това. И с бомбона с кафе. Нека започна с бомбона. И как да я отворя. Може би ще има и втора част. Сега ще направя клипка с правилка съм на Хела, но няма време. Но просто много бързахме. Правихме голям пак, ступихме и всяко въртите. Дяскахме с маркери. Също така вземахме с пяна за бръсване. Вчера вечерта някъде моя гласана на 12 не викаха да ги чистим, обаче аз брат бяхме на гости с момче. Само че също обикаляш с нас за бомбони. Също да се боля вода. Ани по-бързо боли, бе, машина. Само да не принципа с ливо. Така ще стане. Добре, наред са тези бомбони фини. Така да съм качал правилно. Искате ли да? Не, няма, за мен. Знам просто, така се видя с кучето. Моля? Идиот страна. Защо? Така не искам да се намъря. Тръмна. Това знам. Давай, тук ще бъко. Какво такова? Желязо ли? Тези бомбони имат вкусна масло. Да, слушай.